като си чета книга, чувството е все едно отивам в друг свят. Това е моята вселена. И всяка книга е един свой отделен свят. Всички тези светове съм ги посещавал множество пъти. Ако дойде тук след 20-30 години, ще видите това място напълно с мои книги. Добре. Казвам се Стефан Василев Генев. На 13 години съм и живея в София, която е столицата на България и е зад мен. През целия ми 13-годишен живот съм живял в този град. Ходя на училище тук, живея със семейството си, майка ми, баща ми и двамата ми братя и пиша. И между другото, Славейков също е живял тук. И както споменах по-рано, имам двама братя и двамата са на по 6 години. И според мен главната им цел е да ме издразня до смърт. Баща ми е бизнесмен, а майка ми била главен редактор в един вестник, но наскоро напусна по майчинство. Аз не съм от най-работливите, дори мога да кажа, че съм до голяма степен мързелив. Но когато тръгвам да пиша, все едно съм друг човек. Винаги пиша на ръка. Понякога, когато да редактирам, пиша на компютъра. За мен поезията е нещо, за което не мога да го обясня, защото това е някакво чувство вътре в мен. Когато пиша поезия, е нещо, което е стоял вътре в мен дълго време, то излиза на листа хартия. А когато чета поезия, чувствам, че нещо друго влиза и се подготвя да излезе под вид на моята поезия. А когато просто нямам никаква идея какво да напиша, града, който никога не спи, ми дава вдъхновение. Сега знаете защо имам тези картини на Ню Йорк в стаята си. Всъщност не помня, когато бях чул стихотворението Малък Пенчо, но помня, че бях малък. Всеки път, когато говорех против ученето, баща ми все ми повтаряше това стихотворение и все още в главата ми стои Пенчо бречети, Пенчо не чете. И най-много накрая. Иска да яде, няма откъде. И според мен, за да се справим с мързала, е просто да кажеш, айде махи се от главата ми, направиш това, което си наумил да правиш. Бащата Петко е всъщност е написал това стихотворение, за да се пошегува с мързеливия си син Пенчо, но изглежда синът му осмислил това стихотворение и станал един от най-великите наши поети. И между другото, това е бащата Петко, който е написал това стихотворение. Това е неговия син. Пенчо. Малък Пенчо от Печко Ресовеки. Пенчо бре чети, Пенчо не чете. Пенчо работи, Пенчо пак не ще. Пенчо го мързи, гледа да лежи, ходи та се май, дири да играй. Време се мина, Пенчо поръсна, иска да яде, няма откъде.